Слънцето залязва над връх Голямо Градище, 709 метра над морето и най-висок в българската част на Странджа. Гледката е поразителна. Около Връст се надигат зелените възвишения на планината. Турция е съвсем близо, а 2/3 от Странджа, по-високата, според мнозина и по-красива, е там. За да стигнете върха обаче е необходимо или да наемете водач от туристически информационен център в Малко Търново, или да получите позволение от гранична полиция. Минава се зад кльона и се върви поземен път навътре през гората. Част съм от голяма група, която предприема нощен поход до едно от най-мистичните места в Странджа. Така наречената гробница на Бастет, която се намира точно под върха. Сред нас са хора, пропътували разстоянието от София, Пловдив, Варна и другаде, за да видят или усетят това, което се говори къде шепнешком, къде като чиста истина. В деня срещу 5 май богинята Бастет се явявала подобно на холограма, безплътно, ефирно създание на това място, обвято в тайнственост. Походът се организира от туристическия информационен център Малко Търново и е част от двудневна програма, наречена Мистериите на Странджа. Целта ѝ е да привлече вниманието върху легендите и потайните места в планината, които в Странджа никак не са малко. Стъмва се и факли лумват в тамата. Слушаме в захлас екскурзоводската беседа, която съвсем разбърква представите ни. На това място започват археологически разкопки в началото на 80-те години, водени от Людмила Живкова и Кръстю Мутавчиев. Теренната работа е строго секретна. Казват, че с покрити камиони са карани работници от Малко Търново до обекта. Копаело с тежка техника и при изключителни мерки за сигурност. Какво са търсили? Според пророчицата Ванга тук е скрито тайно знание за света. И още нещо. Тук се намира извънземен обект. Според друга теория, в гърлото на това усойно дере е погребана египетската богиня, а според някои принцеса, Бастет. Смята се, че нейният скиптър е изработен от паднал метеорит, което съвпада с тълкованието на пророчицата за извънземния материал. Огромна процесия съпровождала тялото на богинята, което навежда на мисли, че в недрата под тази скала лежи несметно богатство. По средата на разкопките Живкова мистериозно умира. Дясната й ръка, Кръстю Мутавчиев, е вкаран в затвора, където лежи 8 години. След освобождаването му написва 3 книги, които никой не може да каже със сигурност в какъв процент са правдиви, заради цензурата, през която са минали. Тежка техника заравя мястото. Входът към пещерата е засипан. Не знаем колко дълбоко са стигнали. Дали са прокопали 2 или 22 метра. Не знаем и какво са намерили. Предполагаме само какво са търсили. Има официален доклад, който е засекретен към наши дни. Истината може и никога да не узнаем. Ала тази нощ из тайнствените гори на Странджа със сигурност бяхме част от нещо твърде голямо за нашия ум, което ще продължи да владее въображението доста дълго. Колко? Никой не знае. Остава ни само да се надяваме, че един ден човечеството ще е готово да чуе мистерията Бастет.